Ето как може да преобразите мебелите, които вече не ви харесват. Само за няколко часа може да си ги пребладисате, така че да не ви дразнат и да можете да си ги ползвате още дълги години. Първото нещо, което трябва да направим е с помощта на винтовер да махнем дръжките. След това с малкия кози крак на окс махаме декоративните елементи, които предварително проверих дали ми харесва, ако ги има, и видях, че не ми харесва. С клещи махаме пирончетата, които са, и завиваме по някои рапитки на даната на чекмеджетата, защото бяха много слаби и се отваряха. Следващото нещо, което трябва да направим е да китосаме малките дупки, които останаха от пироните. Аз не използвам кит, защото нямам нерви да го чакам, а използвам секундно лепило с твърдителна судао. То става на камък за секунди и веднага след това може да се зашкури. Ако и вие се спрете на варианта секундно лепило за китосване, то задължително трябва да имате машинка, с която след това да шкурите, защото на ръка няма да стане. Следващата стъпка е да забършим с влажен парцал прахоляка и да изсушим с вентилатор, за да започнем да гнодираме. Отлепени кантове и дубки по ПДЧ-то ги запълваме с секундното лепило, пръскаме в твърдителя и повтаряме, ако е необходимо. Където шкафа се е разхлопал, го отваряме, слагаме от лепилото и отново впръскваме в твърдител, за да го заздравим. След това шкуриме всичко, за да може да премахнем мръсотията, която е на повече от 40 години, и да сме сигурни, че грунда ще ни залепне добре, въпреки че той може да се нанася и върху неизшкурени повърхности. Просто до сега не сме виждали толкова качествен грунт в България, който може да се нанася директно, и предпочетох да се презастраховам и да си изшкуря всичко предварително. Ако нямате машинка и прахосмукачка, това шкуране може да си го направите и на ръка с някаква шкурка тип 150-ка или 120-ка. След това забърсваме всичко с обезмаслител и влажен парцал. Изчистваме си целия шкаф отвътре и чекмеджетата, за да сме сигурни, че няма да имаме мръсотия след това. Тук имаше малко лепило в едното чекмедже и трябваше да го изшкура, и много голяма мръсотия някаква, която трябваше много време да я търкам. Следващата стъпка е да грундираме с супер качествен грунт, който да ни позволи боята да залепне здраво върху тези плоскости, които имаме, и да ни покрие без никакъв проблем. Затова използваме Zinzer Bin, най-добрия грунт. За съкращаване на технологичното време използвам вентилатор за по-бързо движение на въздуха. Виждате как изглежда след първата ръка грундиране. Има доста ресни от четката, и понеже бладисваме без машина, а искам да ви покажа метод за бладисване на ръка с четка, който всеки да може да направи, ще се наложи да ударим още една ръка грунт. Ще видите после защо. Това е единственият такъв грунт в света, който изсъхва само за 45 минути и веднага след това може да се нанесе втората ръка. Без да чакаме много, почваме да си нанасяме хубав слой, който да ни покрие добре първия. Освен че грунда залепва супер добре върху всякакви повърхности и е перфектен за дърво, защото запечатва следи от смола, както и чворове, благодарение на шейлака. Той е перфектен за запечатване на миризми или упорити петна от муха, плесен или пък от наводнение. И ето как изглежда след две ръце грунт. Както виждате, слоя е много хубав и дебел и е покрило всичко много добре. Обаче, това, което се получава, е, че когато ние нямаме машина за пръскане на боя, която да направи много гладко покритие, е необходимо да нанесем два слоя грунт, за да станат дебели хубави слоеве, и виждате, виждат се четките много лесно. Ето и при челата на чекмеджетата. Сега ще ви покажа да видите, виждате релефа какъв е, просто защото четката оставя релеф. Дори аз съм използвал супер гадна четка. Имаме стичания на боя, ето такива, каквито виждате релефи, които не са много окей, и е добре да не ги правиме. Обаче това сега, което ще направим, е с много финна шкуркичка, с машинката за шкурене, ние ще изшкуриме всичко и този релеф ще падне и покритието ще стане много гладко, за да може след това, когато започнем да бладисваме вече с много специален валя, който да прави много гладка повърхността, всичко ще стане много хубаво. Основната ни цел по време на шкуренето е да махнем релефа и трябва много да внимаваме да не прешкуриме грунда и да стигнем до плоскостта, защото ако свалиме целия грунт на двете ръце грундиране и стигнем до плоскостта, ако използваме ефтина и гадна боя, това ще окаже проблем. В случая ние ще използваме много качествена боя, която няма да има никакъв проблем. Кантовете определено е по-лесно да се шкурят на ръка, но пък се отделя доста прах. За да не прешкурим двата слоя грунт, по-добре да използваме по-финна шкурка от сорта на 320. Ето как изглежда едно чуло, което не е изшкурено, и ето как изглежда едно чуло, което е изшкурено. Благодарение на контролната лампа ние можем да виждаме много добре какво се случва, и разликата, както виждате, е феноменална между неизшкурено и изшкурено. Продължаваме и към това. Ако човек има опит и знае какво прави, може да използва и малко по-груба шкурка, примерно 180 или 220, но когато нямаме опит, по-добре е да шкуриме с шкурка, която е по-финна, защото така ще си спестим грешки. Но пък значително ще се увеличи времето за шкурка.
изкуране. С машината е по-лесно да се изкурат подлизванията на боята, които са от долната страна, и ги махаме задължително, за да не ни надстърчат след това, когато започнем да боядисваме, защото ще се вижда релефа и няма да ни харесва въобще. С пръх смукачка обезпрашаваме, след това с парцал махаме финния прах, тонираме си боята в избрания от нас цвят от картелката и сме готови. След това я минаваме през шейкъра да се разбърка хубаво и можем да започваме да боядисваме. Най-важното условие преди боядисване е хубаво да разбъркаме боята с бъркавка, която не вкарва въздух. След това вече сме си подготвили хубава и качествена четка с много елегантен косъм и специално късокосместо валяче, с което няма да оставя голям шегрен и релеф. Предварително сме си ги измили и подсушили. С четицата нанасяме боя в ъгълчета и тясните пространства, където валячето не минава, отсичаме си с нея и след това с валяка минаваме големите площи. Нанасяме хубаво и разнасяме боята, за да можем да покрием хубаво и да имаме много гладко покритие. След като минем челата, минаваме отстрани и кантовете, за да загладим капките, които са стичали отстрани. И ето, след като не изсъхна боята, как изглежда покритието. Е много стабилно и много хубаво. Има лек шегрен, който е като портокалова кора и най-лесно се вижда благодарение на контролната лампа, която ни осветява. Сега това, което ще направим, е зашкурваме го леко и удряме втора ръка. Зашкурваме го, за да елиминираме релефа и да е възможно най-гладко, просто защото когато се боядисва с валяк, винаги има такъв релеф. Когато се гледа е така от разстояние, обаче това нещо не се вижда и не пречи на никой и изглежда достатъчно красиво. За най-добри резултати все пак си трябва машина, но целта ми е да ви покажа в домашни условия как всеки може да се справи. Благодарение на това, че използваме супер качествената боя Zinzer Roll Coat, която може да се нанася върху метал, камък, пластмаса, желязо, ние имаме възможността само след един час да нанасяме втори слой или пък да започнем да шкурим и след това да обезпрашим и тогава чак да започнем да нанасяме втория слой, който ви казах, че искам да бъде нанесен след предварително изшкурване, за да можем да постигнем възможно най-гладък резултат. Въпреки че е минал само час и половина, ние отново пребъркваме боята и започваме да нанасяме първо с четката по тясните ъгълчета и пространство и след това с валяка по големите площи. Тази боя е предназначена за външна употреба, защото може да поема всякакви линейни разширения от температурните разлики. Има 15 години гаранция за перформанса си и запазването на цветовете и точно затова няма да има абсолютно никакъв проблем да бъде положена върху някакво шкафче, гардероб, кухня или пък каквато и да е друга мебел. А пък времето и за изсъхване от един час е феноменална преднина, която ви съкращава технологичното време и ви позволява по-бързо да боядисвате и да свършвате работата си. След изсъхването разпробиваме дупките, които са запълнени с боя, и монтираме нашите нови дръжки, които финализират усещането за нова мебел. Ето я новата визия на нашото супер готино шкафче, което вече изглежда по доста по-различен и модерен начин. Цвета сме избрали да е неутрално сиво, да не е бяло, да е най-идея по-така готинко и вижте как изглежда! И на гърба какво виждаме? 82-а година! Гадното грозно шкафче вече изглежда супер модерно и фенси благодарение на едни готини дръжки и едно боядисване, което обаче трябва да бъде с правилния грунт и готина и здрава боя. Ако искате вие да вдъхнете живот на вашите грозни и гадни мебели, които вече ви побъркват, можете да поръчате най-добрите грунтови бои вече и в България. Качество от 1849 година вече е достъпно и за нас българите. Поръчайте Zinzerbin още сега от Mana.bg. Не се ядосвайте на старите си мебели и не ги изхвърлите. Дайте им нов живот само с едно пребоядисване. Така ще спестите много пари и ще се забавлявате, докато медитирате, боядисвайки. Следвайте ни за още полезни и интересни видеа.